В студиото е, казах ви, Соломон Паси, като говорим бивш външен министър и председател на Атлантическия клуб, като говорим за позициите на външните министри, да кажа, че българският външен министър Вигенин в Брюксел е казал пред журналисти две важни неща, че България ще подкрепи налагането на санкции срещу режима на Янукович и че всъщност режима, властта в Киев носи отговорност за кървавата баня. Така, това, което обаче не е съвсем същото мнение, което беше изразено от председателя на външната комисия на парламента Янаки Стоилов, който по-скоро в днешно изявление казва, че така, нещата трябва да бъдат оставени и Украйна да продължи да се движи по инерцията и посоката, която била традиционна за нея. Така че... Аз не мога да кажа, че самоубийствената война е традиционна посока за Украйна. От една страна. От друга страна, когато се случват такива тревожни събития, ние трябва веднага да си спомним пуча в Русия на времето и кой как реагира в тази критична ситуация. Къде? У нас в България. Тогава Александър Лилов не се беше ориентирал в ситуацията. Значи има хора, които се ориентират бързо и хора, които се ориентират бавно и такива, които никога не се ориентират. Затова нека да се получим от тези, които сравнително по-бързо се ориентират, какъвто е случай с Европейския съюз. Но да тръгнем от Украйна. Украйна е една много сложна държава. Тя е, преди всичко, тя е раздвоена държава. Дори на момент човек може да си помисли, че това са две държави, събрани изкуствено в една. Една огромна част с руско население, това е 40 милиона държава и повече, близо една трета от населението е руско или рускоязично или рускокултурно, една голяма част от населението е католическо, прозападно ориентирано. Прополско. Затова е там е външният министър на Полша. Да не забравяме, че все пак Киев е била столица на Русия дълго време, а пък по времето на студената война Съветския съюз имаше право на три гласа в ООН, не в Съвета за сигурност. И двата гласа, освен на Москва, бяха на Беларус и на Украина. Така че връзката между Русия и Украина е изключително дълбока връзка и тя не може с лесни декларации да бъде разкъсана. Сега, обаче, това, което казвате по повод на това колко сложна държава е Полша, ми напомня за това, че Украина, ми напомня за това, че Чехословакия през 68 година също беше сложна държава. Като говорим за Полша 56-та година, защо тези кадри ми напомнят за всичко това и ме връщат във времето на студената война и на това, което реагираше Кремъл тогава? Има някаква далечна аналогия с студената война, но докато в Чехословакия имаше един всенароден подем за демокрация, Прашката пролет беше едно движение на чехословашкия народ. В случая самия народ е раздвоен. Това е големия проблем в Украина, че самия народ е раздвоен. И аз мога да говоря в случая от първо лице, когато говорим за отношенията между Украина и Европа. През 2002 година, когато тогавашният външен министър на Украина Константин Грищенко дойде в София по моя покана, той истински ме молеше да подпишем една много-много силна проевропейска декларация за сътрудничеството между двете страни. Тогава моите колеги ми казаха, чакай малко, Брюксел ще ни се кара, че толкова силно подкрепяме Украина в европейската перспектива. Брюксел все още държи Украина в фризера. Брюксел в един момент се сети, че трябва да извади Украина от фризера, обаче тогава вече връзката между Украина и Русия беше много трудна за прекъсване и тази пъпна връв вече нямаше как да бъде разрязана. България подпомогна и революцията, и демократичната, оранжевата революция в Украина. Ако си спомняте, на срещата на ОССЕ, която ние домакинствахме в София през 2004 година, бях поканил като мой личен гост следващия външен министър, този, който щеше да стане външен министър, Борис Тарасюк, тогава още така, лидер на опозицията. Да се върнем днес. Днес има 100 жертви в Киев, господин Паси. Всичко това, което казвате, е вярно. Всичко това, което казва дипломацията, е вярно. Не може да продължава това, което става сега. Защото, нали, видяхте... Кремъл, Путин подкрепя по същия начин
една касапница в Сирия вече 3 години. Ние можем ли да допуснем това да става през една държава, през Румъния? Това и Сирия е през една държава за нас, през Турция. Сирия е през Турция за България, Украина е през Черно море за България. Така че и в двата случая смятаме, че говорим за много близки държави. И наистина много добре, че споменахте Сирия. В момента положението на Путин става доста по... на президента Путин става доста по-сложно, защото той не може да подкрепя едновременно и двама диктатори. И то кървави. Значи, можеш да подкрепиш двама диктатори в два различни момента. Това горе-долу може да излъжеш международната общност. Но в един и същи момент да подкрепиш двама кървави диктатори, това наистина е доста неприемливо и това ще постави президента Путин в много-много сложна ситуация. За сега, за съжаление, не е мобилизиран механизма на Съвета НАТО-Русия. Съвета НАТО-Русия е един изключително мощен механизъм и аз това си го спомням от времето на българското председателство на ОССЕ, когато Русия отказваше да се споразумее с Запада в формат ОССЕ, Русия се споразумяваше с Съединените щати и с НАТО в формат НАТО-Русия. Вие се изненадахте от кадрите, които ние показахме. Деградацията на ситуацията е такава през последните часове, че е ужасяваща. За какъв съвет говорите, след като тя ще дойде, има само една снимка, как Лоран Фабиус, Штайнмайер и полският външен министър минават през една ограда от щитове, за да отидат при Янукович. Значи, нищо не работи. Добре, в момента като елементарни дипломатически... Нека да попитаме тогава, господин Дремджиев, нека да ги попитаме тези министри, които минават през тази ограда от щитове, защо те така енергично попречиха и продължават да пречат на членството на Грузия в НАТО? Защо те така енергично играят в полето... Защото Грузия не е Украина. Точно затова Грузия може да бъде много по-лесно преглътната, но именно защото те дават заден ход, вече десетина години ще стане. България е приета преди 10 години в НАТО и във всичките тези 10 години Грузия казва искаме и ние, искаме и ние. И кой пречи на Грузия? Ами на Грузия основните партньори, които пречат в кръговете на НАТО, това са Германия и Франция. И ако си... Оставете Грузия, господин Паси, имаме малко време. Грузия и Украина има много общо. И двете са постсъветско пространство, и двете са държави, но и двете са държави, които Русия смята, че са традиционно в нейната сфера на влияние. Три минути имаме. Първи въпрос. Безпомощна ли е в момента Европа? Кратки отговори, за да можем да кажете много тези. В момента Европа няма обща външна политика. Всяка от големите държави изповядва своя външна политика. И външната политика към Украина в този случай се свежда до две неща. До декларации и до ембарго. С декларации и с ембарго външна политика много трудно се прави. Как ще се направи тогава? Как би могла да бъде направена? Това, което споменах преди малко, е, че трябва да бъде мобилизиран съвета НАТО-Русия, а да не говорим, че имаме и комисия НАТО-Украина. Кремъл говори за опит за държавен правата и за екстремисти. Значи, нали виждате, те са диаметрално противоположни мнения. Без договор с Русия няма да бъде взето това решение. И затова казвам, че не е необходимо да се обръщаме към Съвета за сигурност, макар че и до Съвета за сигурност в един момент ще опре този въпрос, защото този въпрос може да бъде решен без Китай. Ако Русия и Запада се споразумеят помежду си, може да се намери доброто решение за Украина, но в никакъв случай той няма да се намери против волята на Путин. Против волята на Обама, защото Обама, видяхме какво казва, той направо въведе макар и минимални санкции, защото Западът казва така, тези хора, които не искат да бъдат в Европа, т.е. управляващия политико-олигархичен елит на Украина, са против Европа, но нямат нищо против да имат там сметки, да имат имения, да имат... Това е класическа схема. Така, т.е. ще ги ударят там, през пръстите, в собствеността. Смятам, че ембаргото е по-скоро демонстрация. Санкцията или ембаргото, това е по-скоро демонстрация на желание да направиш нещо, но не е още движение по същество. Българската позиция? Това, което вие цитирахте преди малко, за мен е напълно удовлетворително. Това, че има някакъв разнобой между парламента и правителството, за мен не е в никакъв случай страшно, защото в края на краищата външната политика се определя от кабинета. Винаги депутати могат да направят отделни импровизации. Както не отдавна един депутат беше отишъл до Сирия, не смятам, че от това българската прогноза политика пострада.
Много ми е трудно да прогнозирам в момента и аз дори се чудя дали Украйна ще успее да се задържи като единна държава. Много бих искал това да се случи, но... Защо? Ако цената е кръв? Разпадането на държави е много лош прецедент и разпадането на една държава на две води до разпадането и след това на 4, на 8 и така нататък. И така нататък. Това е един безкраен процес. Защо? Вие сам започнахте, че това е държава разделена на две? Тя е ментално разделена на две. Не. Как ще е ментално? Тя е религиозно, економически, да, чипът. Културно разделена, но няма как да направите с един чип цялата тази държава. Надяваме се да се закрепи. Искрено се надявам усилията на международната общност да доведат до някакъв резултат и кръвопролитието да се спре. Янукович трябва да се отиде? Това, че Янукович трябва да се отиде, това е абсолютно задължително и това хората, които следят вас и мене в Twitter, са го забелязали. Не само, че трябва да си отиде Янукович, той трябва да отиде и да бъде съден в Хага. Защото е ясно кой стреля. Нали? Да, ние, може би в един момент не го казахме при всички ясно, случаи, при стреля армията. Армията не се подчинява на опозицията. Армията не се подчинява на опозицията. Когато армията започне да се подчинява на опозицията, тогава често пъти нещата се оправят, но още не сме стигнали до този момент. Янукович трябва да се отиде. Соломон Паси, бивш външен министър на България и председател на Атлантическия клуб.